Здравейте от нашия канал Car House Life and Technology. Днес ще говоря по една тема, която може би доста хора ще им бъде интересна. Става дума, правя ремонт на една къща, която ремонта си го правя напълно сам. Работата е следната. Аз не съм професионалист, не съм работил и тая работа, но много често ми се е налагало да отремонтирам и горе-долу съм се напълно учил. Покрай мен са имало много добри майстори и от тях съм вземал, така да кажа, да крадеш занаята, но аз напълно чист аматьор съм. Но мога да ви кажа какво правя и как ми се случват нещата, така че и вие може да се пробвате, ако сте сръчен в ръцете и имате доверие на себе си. Става дума, в момента шпаковам един беч, който напълно сам го правя. Използвам шпакловка на Knauf, която е сухата и се разрежда с вода, гипсова шпакловка или тъй наречения сатен гипс. И също така използвам и българска гипсова шпакловка. И сега ще ви я покажа за какво иде реч. Всичко си правя сам. И мисля, че може да има така доста забележки, но се получават нещата. При положение, че давам един лев за майстори, мисля, че добре става. Е, сега ще ви покажа и българската шпаковка. Ето за какво иде реч. Правим си го доста по-рядко. Това е българската шпаковка. Разбиваме си я с лицето и започваме отдолу на горе. Сега. Много хора ще кажат, не се прави така. Да, съгласен съм, не се прави така, но аз съм пълен аматьор. И целта ми е, стената ще ви покажа каква беше. Стената е изцяло на замазка, цимент, както е правено по време на между комунизма и социализма. И аз в момента това нещо го заглаждам, като това ми е втора ръка. В смисъл имаше първа ръка, която бяхме я направили. Така че ефекта мисля, че става окей. Като за без пари, в смисъл давате си собствения труд, не плащате на майстор и накрая даже ефекта да не е вау, пак оставате под как да го кажа, щастливи, може би по-правилната дума, удовлетворени, защото когато ви видите и си казвате, това съм си го правил сам, може да не е перфектно, но е окей. И лека по лека. Завършва си стената, след като изсъхне след един ден напълно. Изсъхне, почваме да го шкурим с шкурката и нещата се получават. Същевременно тук искам само да кажа, че сме слагали и ъгълчета, алуминиевите. Понеже ръба беше буквално изпитан на другата пълната трагедия, заоблен, уръфан с годините и беше ужасен. Буквално смисъл на думата ужасен. Аз също така имам един приятел, който ми каза, който не се хвани и не се пробва, той не може да разбере дали нещата ще се получат или няма да се получат, затова аз се хванах и се пробвах, за да видя дали ще успея да го направя. И съответно ефектът, който съм постигнал, съм доволен. Това е тя, марка, модел, тази гипсова шпакловка ми я подариха, 2-3
три турби. Затова на харизано магари зъбите не са гледали, така казват. Другата шпаковка, която я използвах, беше на Knauf. В момента съм изхвърлил опаковката, понеже ми свърши. Всички стени бяха така, като на тази стена съм приложил една много груба шпаковка, понеже имаше на места, просто беше дръпнало влага в годините, заради прозореца, който там имаше един много смотан прозорец, и понеже е беч, е било на хубава вода, и тук имаше така едни разядени петна. Трябваше да ги снимам предварително, мога да намеря снимка евентуално да я прекача и нея. И тук съм го направил реално с Balmit, или по-точно съм го направил, тук използвах Puma. Puma, шпаковка Puma, която е едра, и към нея съм сложил, съм добавил и Terraflex за плочки лепило. Сега много хора ще казват, може би така не се прави, прави се, но аз съм го направил грубо. Тук ще слагам гипс картон. Отдолу цялата стена ми е така изведена, значи на времето, като са го правили, са ляли явно плочета по този начин, и оттам нататък са почнали да я градат. Това е стената, която в момента съм е шпаковал. От светлината се вижда, че има забележчици, но аз след това я шкуря на ръка. Това е другата част, която се вижда, тук е пожелото. Това е по-старата част, която е засъхнала. Тук вече съм я шкурил, и ще се хвана и тази част да я ушкуря, поне се виждат от светлината забележките. След като я ушкуря една ръка, ще я повторя втори път с гипсовата шпаковка. Пак казвам, аз съм пълен аматьор, затова може да има забележки, но ефекта, който се получава, мисля, че е задоволителен, и аз съм доволен. Това е другата част, която вече съм и ударил две ръце от шпаковката и самия зашкурил. Ефектът е добър, светлината свети директно, вижда се, че няма кривини. След още малко шкурени нещата ще се променят. Тук пак съм ударил само една ръка и може би така ще го оставя. Зашкурил съм на места, даже се вижда, защото стената е супер неравна беше. И мисля, че нещата се получават, така че ще качвам още видеа, в които ще покажа завършека на стаята, как съм я направил. Благодаря ви, ако съм ви бил полезен с това видео, не забравяйте да се абонирате в нашия канал.